Лесно ли се прави разследваща журналистика в днешно време в България? Колко често журналистите са изправени пред избора да си свършат работата или да си запазят спокойствието? И избират да не замълчат. От няколко седмици журналистическата гилдия у нас има възможността да гласува и сама да избере своите най-достойни представители. Те ще станат носители на първите награди за журналистическа смелост, които ще бъдат връчени на 12 януари. Днес мой гост е журналиста Велислав Русев, който е един от учредителите на новите награди. Добре дошъл. Здравейте. Честита нова година. Честита. Много хора биха поставили под съмнение наличието на смелост в днешните журналисти. Защо именно за журналистическа смелост са вашите награди? Ами смисъл е да се събудят българските журналисти малко. Просто доста се олегнаха в корпоративната журналистика. Доста поръчкови материали се публикуват в вестниците. Аз съм работил дълго време в печатни медии, в национални всекидневници. В един момент на мене лично ми омръзна да редактирам според и да пиша според интересите на издателите. И затова в следващия момент се оттеглих от печатните медии и реших да се изнеса изцяло в интернет. В интернет могат да се видят повече истини от това, което става в България. Смисъла да учредим тези награди, нашия скромен екип от София Прес и Центъра за развитие на медиите, е да стимулираме колегите да почнат да пишат повече истини. Как ще бъдат определени победителите на, разбирам, първите награди за журналистическа? Да, първите награди, надявам се да станат ежегодни. Принципът е много лесен и ясен. Няма академия от живи паметници на писменото журналистическо слово, няма бордове на издатели, няма съюзи на издатели. Журналисти оценяват журналисти, номинират и оценяват по електронен път. Има в софтуера, който сме направили за гласуване, аз се гласува само на един сайт, който не е търговски. Нали мога да го спомена? Да, разбира се. Казва се Смели репортери БГ. Там гласуването е от журналист за журналист. От материал за материал. Всеки може да номинира и себе си, но стига да представлява някоя действаща медия, независимо каква телевизия, печатна. На този сайт публикуват ли са материалите, които са номинирани? Да, това е много интересно. Публикуват се материалите и всеки може да оцени колегата си. Но гласуването е ограничено, така че да не може да се получи корпоративен вот при гласуване. За нас е много интересно примери да ни дадете на номинирани журналисти с съответно теми и материали, които... Още малко рано, за сега номинациите са над 130, при положение, че сайта е пуснат от седмица. Над 130 са номинациите от всякакви медии. От вашата медия има 6 номинирани материала, без да ви правя четка. А кои са колегите? Някакъв пример да дадем? Колегите са от новините. Примерно вчера имаше номинация за материали на Иван Георгиев, на Мира Бенатова, на Стоян Георгиев материали. Просто по памет сега ги цитирам. Аз предполагам, че те касаят различни теми. Да, различни теми. Акцентът е към разследващата журналистиката. Държа да подчертая разследващата журналистика, но във всички области, всички диапазони. Съдебно-криминална, разследва корупция, разследва злоупотреби с власт, социални теми. Има и отделни награди, които ще се раздават допълнително за репортерски пробив. Примерно, направен добър репортаж по социална тема. Това е в рамките на миналата година. В рамките на 2011. Репортаж по социална тема, който е предизвикал социален отзвук и е завършил с решение. Решение, просто властта е събудена и има резултат от този журналистически труд. Какво най-често пречи на съвременните български журналисти да си вършат достойно работата и със смелост и до край? Хляба им пречи. Пречи и това, че много хора си пазят хляба и слушат. Кого слушат? Слушат издателите. А издателите имат интереси.
Слушат чорбаджиите. А чорбаджиите съответно служат на съответни хора, защото защитават и своите интереси. Това е големия проблем в българската журналистика, в големите медии, особено печатни. Понеже от печатните медии имам доста голям опит и затова смея да твърдя, че точно така. А каква ще е наградата? Приказахме се преди предаването. Наградата е че все пак ще има материално изражение. Малък стимул за хората, които колегите ги номинират, оценят и класират за победители в съответните категории. Те са изписани точно ясно в този сайт, който споменах, Смели репортери БГ. Има една голяма награда, която има финансови измерения. Да го кажа? Да. 1500 лева финансовото измерение, плюс статуетка на един известен пловдивски скулптор, плюс бонус участие в Европейския конгрес по разследваща журналистика в Антверпен, Белгия и още други бонуси, които сега още ги обмисляме, затова не искам да ги кажа. Зависи от спонсорите, които държа да кажа, че са публични, няма да ги споменавам, с публични доходи, ясни и точни. Благодаря, Велислав Русев. Желая успех. Дано да е първата от поредицата години, в които ще отличавате смелите български журналисти. Останете с преди обед и след рекламите, когато ще разберем наистина ли над 4000 деца са влезли в столичните ясли и детски градини, заобикаляйки електронната система за прием.